ти ни пазиш, помагаш ни, и на тия жени също ни помагаш. Yeah. И в пек, и в тут, ти си с нас. Благодарим ти, Господи. Молим ти за всички тия брати и сестри, които не са могли да дойдат от това събрание. Бъди там, където са, помагай, изцелявай ги, насърчавай ги, укрепвай ги. Молим ти, Господи, помогни ни и дай благодат за говорене, за хваление, за говорене, за слушане. Амин. За да има плод в живота ни. Помагай ни, Господи, и ние да помагаме на другите, които са около нас. Молим ти за нашите родственици, нашите родини, които още не те познават. Привлечи към себе си. Милост. Защото знаме от Твоя ученик, ми не може да отиде при Тебе и че Твоя Отец не го привлече. И затова те молим, Отче Святи и Праведни, привличай нашите приятели, нашите съседи, нашите родини, привличай ги към Тебе си, за да насладят вечния живот, защото този живот на тая земя, колкото и глупав е, колко и красив да е, все пак е кратък, сравнително с личността. Молим ти, Господи, да благословиш църквите си, да благословиш проповедниците, пастири, учители, свещеници, владици, патриарки. Алелуя! Господи, молим ти, спри това безумие в Украина да се избива, братя. Господи, разуми ги тия твои любовци. Молим ти, Господи, упази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от катастрофални пожари, които се развихват сега из Гърция. Пази милости, прости си наши брати, сестри, гърци, българи и всички, които ти си ни предвърши, че тия неща ще дойдат, ще станат. Благодарим ти, остави с нас, пази между нас. Слава да бъде на името ти. Амин. В Турция 5,5 земетресения. Днес ми казаха, че Турция е специално цеп от катастрофал, а от земетресението са загинали 55 хиляди души. Само за днес? Да, от 55 и 45 от Сирия. Колко са? 100. Вие чухте тук на 26 май. За един ден ще загинат 100 хиляди души. Господ каза и се изпълни. И сега тия бедствия сега в Гърция също не е случайно. Това са събития, които идват за последното време. Оправите живота си. Днеска или вчера е било 5,5 в Адана, там където беше. А пак в Турция. Да. Нямаше ми известно време, два пъти. Благодаря за молитвите. Първото беше прекнало малко, 100 на 95, 100 на 101, 100 на 100, това 200 на 100, 200 на 95, 200 на 100, 200 на 101. Но слава Богу, сега е нормално. Да бъде цифрата на годините, а не на... Цифра на годините, а не на кръвното. Да, да. Ама има нещо, правят нещо, сега сигурно не знам дали ви е казал брат Патриков, че снощи се обажда Йонка, 8 пъти е звъняла, брат Петре, жив ли си, вика, жив съм, защото брат Стефан от Маковце му каза, Йонки, знаеш ли, че Петър Велев е починал. И те с майка и като рефали там, плакали за мене и решили да се обадат края на краищата. Има нероден Петров, го оплакал там. Сигурно сте слушали тая приказка. Некой пастир казал в триъгълника, че Петър Велев е починал. Познавате ли така сестра Елена Червенкова? Тя се обадила на Стефан, Стефан на Йонка, Йонка на друг. Ами айде да разбереме. А? Трябва да разберем как е въргал. Да. Еми... Те ме срещна днеска една сестра и пита Петър Велев жив ли е. Викам жив е. Но... На... Да, има... На Полина Ливанова има много...
Нали, аз сега малко ще ви задържа за... нали, като пътувахме за Бехми. Това е Божие дело, Божие чудо, като беха внесли предложението, партийното бюро в Стопанския съвет за новолъчно работа и от друга страна пък дойде там един полковник дома да се разправи, баща ми да ме кандардисва, само да кажа пред него, нали, че Исус не е съществувал и да си вярвам и да си ходя на църква. И сутринта викате, чака един мерцедес тук на вратата. И аз викам, заводите на мерцедес да ми подарите, нема да кажа, че Исус не е съществувал, като аз знам, че не е съществувал. Ама не бе, не е имало бе. И за тебе не е имало, за мен е. И тогава дойде един момент, когато Бог напусна от всякъде. От църквата на Бачо Киро говорят против мен, съм болшевишки агент. Тия ме гонят там, че съм американски шпиони от държавна сигурност. В предприятието са поставени решение на партийното бюро да ме е уволнат. От дома баща ми ме тормози и в този момент аз вървех там през Красна поляна, отидах да си купувам някаква чупена такава къща, потрошена, да мога да си изселвам. И върва по улицата и казах, Господи, не мога вече да издържам, но тук съм. От всякъде ме атакуват. Пали тази земя да гори и аз в нея. Обаче съм минал по края една детска градина и изведнъж много малки дечица се ловили така за тела и казват, чичко, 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 и аз като погледнах. И така от мене, нали, святия Луки, ти ли да горят, то са ми ровни ти. И отивам на работа. И нека мъж ме пита там, срещаме. Извинявайте, къде се намира противния участък? Ме викам, вървайте с мен, аз там отивам. Кого търсите в противния участък? Защото аз там работя. Абе, некои си Петър Велев. Ме вика, аз съм Петър. Ние с вас заминаваме след няколко дни за Сантьяго, Чили. Абе, аз при смях си викам, какво Чили, бе, тук е в решение на партийното бюро да ме съкрещават и да се говори за Чили. Той отвори кофарчето, извади на заповед, чети заповед на Министерството на машиностроенето, да се командироват в Сантьяго Асен Умов, директор и техниците Петър Велев и един друг техник от ЗМ-то. Вика, след няколко години тая заповед идва в предприятието и другаря директор ще ти изпрати, вика, да завидиш. Аз мисля, че ми правят някакъв номер и подиграват. Обаче дойде време и си заминах. И като отиваме на летището, слизаме в Париж, оттам ще вземем самолет на Air France, един господин тича с един букет цветя и пита, кой е Петър Велев? И аз си мълча. Има ли тук между вас някой Петър Велев? И моя колега стоя нете ви. И той другар се казва, и той един букет се казва, другар Велев, добре души, гръбнави това, парите. Колата ми чака вънка, тича около нас, кланали се. Стигаме ние при колата и викаме, да не ма никой гръб, какво е грешно? Ама викам, ние сме техници и пътуваме за Чили. Какви техници, бе? Гръбна букета и отиде да търси другия Петър Велев. Така че може и тук да има някаква грешка. Нали някой Петър Велев да си отишъл. И тия сега ме оплакали, Йонка и майки. Но трябва да се види откъде идва, кой го пуска. Бог да ги помилва, нали? Народът казва, умрело ми е злото. 365. И тебе, Боже мой,
да ги гури глад. Детски наше, Марија, мелодија. Кога ме заплашва, да ги гури глад и врага пише не върни се на това. Мар врача път я опитам сама, че за меня пардон, да исчез.
Не знам дали знаете тая песен, царува Кино Канов, че отивам в некво учреждение и питам къде са работниците и те казват на най-горния етаж. И аз върва нагоре, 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 отидах на най-горния етаж и под така в тавана вече, в таванско знак, по един коридор, коридор така не е, така полу, над вечер е така, не е тъмно, но вече мрачно. И гледам в един басейн, наседали много хора до кръста голи, седат в басейна и аз като отвори вратата, басейн с много хора наседали в водата и като ме видяха се изсмяха. А вика, вие ли сте работниците? И да. Е така ли работите? И двама вика, алай ли влизай тук в басейна? И почака да ми свалят. Аз съм влечен официално, с сако, с свърската. Почака да ми свалят сакото, обаче един от мъжете там, некои извикли, каза, не го пипай. И те, защо? Защото утре в течеца има официална среща. И аз ги оставих там, работниците, слизам надолу по столата и некои момиче тича пред мен, вика да се качи, сестра или коя са. Абе, сестрата да седи долу, вика. Не е за сестри, горе само са мъже. Слизам долу, не знам защо, качвам се на една пожарна кола, пала и тръгвам. Некъде има пожар. Обаче ми се изпречиха пред мене много коли. И днеска говориха, че хората, шофьорите не са наясно, когато свири пожарна или бърза помощ, веднага трябва да отбиват. В дясно веднага да отбиват, да, път. Народа си кара или ги интересува. И поне стана някакви катастрофи там. И запречиха ми там и към. Ще тръгна пеша. Тръгвам пеша по край някакъв тротуар. Той направен с много хубави бели плочки. Така наредени, красиво, от страна някаква къщичка. Като тия патио ли го казват тия испанците, това е модерното, пред къщите. И аз тръгнах по тротоара и затънах до колена във вода. Викам, няма да стигне и така. Обърнах се назад и гледам една малка пътечка. И тръгнах по тая пътечка. И чувам, че се пее тая песен. Не знам дали я знаете, спомни си брат по годините рано. Те ще да каза, че я пе... Знае, дали има тук? Не знам, тук е ли... Ай, това ли има? Другите песнарки... И песента там се казва, нали? Че мнозина умират от глад, Словото Божие до тях не достига, няма отде да приемат Христа. Словото Божие до тях не достига, няма отде да приемат. Христа, не знам, нема я. Сигурно не сме я пеяли, предполагам. И така, какво означаваше този сън? Мнозина умират, нямат отде да приемат Христа. Словото Божие до тях не достига. А работниците на църквата са в басейните или са си направили такива къщички, като стъпват по тротоарите студено на краката. Нещо. Некво изобличение за работници. И за нас, разбира се. Ако е на мен, ще тази песен да изпеме. Помни си, братко, годините ранни, спомни за жажда и ревност Христа. Как се Да носи
жива вода. Марта, като чу, че Иисус
посрещна го, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Исус и рече: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене и да умре, ще оживее. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Тя му дума: да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Като каза това, отиде да повика с Кришум сестра си Мария и рече: учителят е тук и те вика. Тая, щом чу, стана бързо и дохожда при него. Исус още не бе дошъл в градеца, а стоеше на мястото, дето го бе посрещнала Марта. Юдеите, които бяха с него в къщи и утешаваха, бяха с нея в къщи и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидаха пътира и мислеше, че отива на гроба да плаче там. А Мария, като стигна там, дето беше Исус и го видя, падна пред нозете му и рече: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя да плаче и дошлите с нея юдеи да плачат, разтържи се духом, смути се и рече: де сте го положили? Казват му: Господи, дойди и виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите казваха: гледай колко го е обичал. Някой пък от тях казаха: не можеш ли той, който отвори очите на слепия, да направи, щото и той да не умре? А Исус пак тъгуваше в себе си, дохожда при гроба, това беше пещера, и камъкът стоеше отгоре. Исус казва: дигнете камъка. Сестрата на умрелия Марта му казва: Господи, мирише вече, защото е от 4 дена. Исус и дума: не казах ли ви, че ако повярвате, ще видите славата Божия? Тогава дигнаха камъка от пещерата, дето лежеше умрелият на Исус, дигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах да за народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме пратил. Като каза това, извика с висок глас: Лазаре, излез вън! И излезе умрелият с повити ръце и нозе и погребални повивки, а лицето му завладено с кърпа. Исус им казва: разповийте го и оставете го да ходи. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им разправиха, що стори Исус. Тогава първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казваха: какво да правим, този човек върши много чудеса. Ако го оставим тъй, всички ще повярват в него и ще дойдат римните и ще ни разорят и страната и народа. Един пък от тях на име Каяфа, който от нея година беше първосвещеник, им рече: вие нищо не знаете, нито помисляте, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине. И това не е от себе си каза, но като беше нея година първосвещеник, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но за да събере заедно и разпръснати чина Божия. От този ден, проче, се сговориха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше явно между юдеите, а оттам отиде
в една местност близо до пустинята, града наричан Ефраим, и там стоеше с учениците си. Наближаваше Пасха юдейска и мнозина от цялата страна отидоха в Йерусалим пред Пасха, за да се очистят. Тогава дириха Исуса и стоейки в храма думаха се един другим. Как ви се струва, дали ще дойде на празника? А първосвещениците и фарисеите бяха дали заповед. Ако някой узнае те, да обади, за да го уловят. Амин. Амин. Така, молим се. Исус често отиваше в Витания. Тук е ясно отбелязано в 10 глава, в 11 се потвърждава, коя е тая, която помаза нозете на Исус с сълзите си, с мирото и ги изтри с косата. Това е Мария, сестрата на Лазар. Амин. А ние чуваме по алгорите да се говори, че това е Мария Магдалина и така се говори по Мария Магдалина, че тя била блудница, че тя не знам каква била, защото от нея Исус изгонил 7 бяса, може и то бяса да изгонил, това не знам, че е била. Никъде не пише Мария Магдалина е била блудница. Но ето, трябва да се чете Словото и когато знаем и прочитаме, намираме, не може да ни излъжат. Ето коя е тази, която ясно пише, а Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и утри нозете му с косата си. И така Исус казва, че Лазар е болен и на апостолите, че Лазар е болен и отива да го изцери. След малко им казва, че той е заспал. И обикновено и ние мислиме така, че когато някой болен заспи, той по-лесно ще се възстанови. Сега сестрата е лекарка, не знам дали е вярно. Така ли? Като заспи болния, па може и да не се събуди. Но тук има нещо, което са се хванали адвентистите. Че няма смърт, а има заспиване. Че когато човек цецка има снаха адвентистка и тя казва, човека заспива. Няма задгробен живот, заспива и спи. И си спи така, докато дойде възкресение. Но това е явно е лъжливо учение и тук апостолите казват, ако е заспал, нали, ще оздравее. Тогава Исус им каза, Лазар умря. И отива да го събуди, но отива и да го възкреси. Тук ние го приемаме всички християни, които са искрени християни, вярват във възкресението на Лазар, както вярваме във възкресението на Господ Исус Христос. Когато Господ изцери Здравка Петрова, нейната лекарка, доктор Кръстева, ме извика да говорим от тях, те живеят тук долу някъде. Юг Бомар. Константин Величко. И говорихме там и тя каза, при това заболяване на Здравка всички нервни клетки на двигателната система са мъртни, защото тя беше вече труп, не можеше да мърдне, не можеше да мига дори нищо. На лицето маскообразен вид. Едната и дъщеря й отваряше така устата, другите сипаше с лъжичката храна и така се хранеше. И доктор Кръстева беше казала, пригответе и всичко за погребението. Тя най-много да издържи още 4 дни. И аз отидах, помолихме се там. Една обикновена молитва. И си отидах на село, и не съм вярвал, че Господ ще изцели. И си помисли, че като дойда в неделя да ги вида на църква, дъщерите и ще бъдат сигурно с черни кърпи, че нали, те ходеха в Света София църквата.
Но когато ги видах, те тичаха срещу мене, радостни и викам, какво се смеете, какво се радвате, майка ви умира? Нема да умира майка. Защо? Защото Господ ти цели. И като отиваме на... И тя каза, щом те видиме, да те поканиме да дойдеш у нас на гости. Отиваме ние, звъна на четвъртия етаж, живеят в Мал, отваря се вратата, здравка на вратата стои. Какво станаме? Господ ми цели и каза, сега, когато си здрава, искам да и две неща от теб. Да ме хвалиш и много да се молиш. Това искам. И сега, нали, някои приписват изцелението на мен. Аз това, какво съм изцелил? Исус и говори, Исус е изцелил, Исус и казва, какво трябва. Кой е изцелил? Исус. Обаче, доктор Кръстева казва, обясни ми как са се регенерирали клетките. Как са се нервните клетки, как са се регенерирали. Викам, аз от регенерация на клетки изобщо не разбирам. От регенерация на губи разбирам нещо, но от регенерация на клетки нищо не разбирам. Ама ви викам, вярвате ли в Бога? Ами вика, да, вярвам. Имате ли Евангелие? Имам. Може ли да прочетеме 11 глава от Евангелието според Йоанна? Да. И четеме тук. И аз питам, доктор Кръстева, как ще ми обясните? Доколкото знам, доколкото ми е известно, нали, може би греша, аз се радвам, че има между нас лекар, сега той ще каже. Мозъчните клетки умират за 5 минути без въздух и без храна. Доколкото знам, една трета от кръвта на човека обслужва мозъка. Не знам дали е така. Така съм учел, нали? Една трета от кръвта на човека обслужва мозъка. А говорих с един хирург от Исул. Той казва, правил е такива черепни операции. И той казва, тук предната част на мозъка е пълна с кръв. И ми обяснява там, нали? Задния мозък, как работи мозъка, левото полукълбо командва дясната страна, нещо такова, беше, но съм забравил всичко. Но вика, имах един случай, когато тумора беше в челото и тогава приготвих 5 литра кръв за преливане, защото знам, че много кръв е необходим. И когато отворих черепа, вика, няма никаква кръв тука. Това е невъзможно. Мозъка умира за 5 минути, вика, без кръв. Операцията на изрезах, тумора, вика, поснахме си, нали, всичко там, възстанових и човека се оправи. Как стана, не знам, но операцията, той е лекар, казва се, операцията според мен извърши Господ. Това, което аз видях, вика, това е невъзможно. И на доктор Кръстева и казвам, а как да кажем, какво да кажем за мозъчните клетки? Кой ги регенерира? На лада. А какво да кажем за кръвта? Кой я произведе? Колко кръв трябва? За един... Нали, аз присъствах, когато баща ми почина, държех му ръката така и изведнъж, когато той издъхна, ръката му беше като моите. И така изведнъж е така. Ръката пожълтя. Е така, пожълтя, нагоре пожълтя. Пожълтя. И какво стана с кръвта? Стана на лим. И откъде се изнимаха 4-5 литра кръв за лазър? Вие разбирате ли в какъв Бог вярваме? Ние си вярваме, станало чудо, станало чудо. Но как стана това чудо? Ама точно това е отговор. Как стана това чудо? Няма, ви искате по самотрявен начин, какъв истински начин да обясниме как регенерира. Това е невъзможно да се обясни. Отговор е свърх естествено лечение чрез божественото лекарство. Това е. Свърх естествено и чрез. Свърх естествено. За лекарите, ето.
Свърхъстество. Ма всичко е свърхъстество от Бога. За него нямат невъзможност. Ама преди комунизма, сигурно лекарите сега дори. Това е божара, това е божествени царени. А сега е свърхъстествено. Свърхъстествено. Свърхъстествено едно и също. И край. Ето. Просто и разно. Лазаре, излез вън. И се напълниха артериите, вените с кръв. Мозъка заработи, а беше 4 дни беха минали. 4 дни след 4 дни знаете какво става. Нали, които са имали мъртвец, съм чувал, нали, от хора, в 2-3 дни започва къщата цялата да смърди. Трупа се, влага, става страшна. И Марта му казва, учителю, вече смърди. И за това, какво искам тук, само това да наблегна. В какъв Бог вярва? Не в някакъв немощен мъченик, защото хората са дали Исус, образ на Исус е един добър човек, много милостив, много жалостив, ние вършиме беззаконие, грехове, краде, влъжеме. Сега гледах с нощи ли беше там, когато беше това, торнадо беше тихило покривите на някои хора, дига покрива и поноси на нека там в градина. Ама да отида там да ги питам собствениците, градите на покрива, откъде ги вземахте? И ще ми краднахме ги. И затова покрива да ги на вашата, ама само на моята ми, на твоята къща. И си спомням, пътувахме с брат Тойл в влака и говорихме за вярата, за Бога, и там едни хора почнаха да се смеят. Викате, бе, вие да не сте от този свят, вика. Бе, към Господе, небе не виждате и всичко краде, лъже. Ама викам, той краде, лъже народа, ама за всичко ще се плаща. И как ще се плаща? Ето плаща. Ами ще си дойде време, викам. Ти направи ли си нова къща? Направи. А вътре в къща слага ли крадени материали? Ева, падне ли ми, не прощава. Падне ли ми, не прощава. И като дойде Исус, ще ти събуди и ще каже, а бе човече, тая къща с какви материали я построи? Ами аз ще кажа, ми Господи, събудих се една сутрин и гледам във двора една двоетажна къща. Ама знаеш ли какво ще стане с тая къща? Като друсне и ще остане една... Нема, аз здраво съм я вика направил, тая къща няма да падне. И тия дето сега им се дигат покривите, са си казали, здраво, направихме покрива, няма да бръдни сега. И тия, които в Турция и Сирия, те си мисли, нашите блокове са много здрави. И сега журналистите, вината е в това, в строителството вина. Бе, какво строителство, бе, като друсне ще стане и на строителството и вие давате ли си сметка? И аз си мисля, понеже, нали, чух война, първият удар ще бъде Западния парк, а удара на Сирия се казва северо-западната част на Сирия се казва Западния парк. Западния парк на Сирия. Там са трите реки Ефрат, завоя на Ефрат, Авана, Фарфара, за която се говори в там при царението на Нееман и там е райска градина и точно там е ударена тая райска градина, защото кой знае какъв живот са живели в тая райска градина. И това е първият удар. И си мисля, че вторият удар е Гърция. Пожар. Започва война. Небето започва война срещу земята и затова кайте се, спасявайте се, каквото и да става, ако ние сме при Бога, Господ ще ни опази. Ще ни опази. Ето тия хора сте чували за това семейство в Турция. При земетресението един наш се връща от работа, разклаща се първия труд, той грабва жена си, изтваря из прозореца, бега, бягат настрани, жена обременна. И следващия миг, силното това земетресение, целият блок всичко се загина. Той, жена му и детенцето, което се е родили, са живи.
Когато иска Господ да те избави, той ще каже, чакай, Панчо трябва да излезе от жилището и тогава ще друсне. Имало е птичка, доколкото знам, която ги имало е птичка ли, мисля, че папагал или някакъв ги е предупредил. А, птичката е предупредил, че ще има земетресение. Да. Разбират те животните повече са чувствителни към земетресение. Имаше преди едно земетресение или беше, какво беше в Индия, слоновете, които са били вързани за дебели там железобетонни стълбове, са изкъртени стълбовете и са побегнали заедно с стълбовете към гората и следващия момент става земетресение. Значи те усещат животинките, понеже са невинни. И така Марта го посреща, да беше ти тук, брат ми, нямаше добре. Хората там, които са дошли да беше, не можеше и този да направи да не умре. Можеше, разбира се. Може, той може да направи човек. Той какво каза на апостол Петър? Ако искам той да остане, докато се върна втори път, тебе какво ти е? Ти върви след мене. Каквото каже Господ, това е. Така че това дето са разпространени за мене, че съм умрял, и зависи това от тех, нали, Петър Велев е починал, нали, не зависи от тех, зависи от Господ. Когато Господ каже, айде на ангела, иди да ми донесеш душата на Петър Велев, къде ще се скрият? Нема, знаете тая приказка, нали, един вървел по пазара някакъв мъж и видял смъртта и казал, аз ще избегам. Избегал. Кача се на един кон и почва да бяга. Препуска, бяга, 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 обаче накрая стигнал до Варна, Бургас, до морето и натам вече море. Коня не може да бяга. Седнал на един камък там на плажа и си казал, избегах и на смъртта. Обаче някой го почупа, тупал по рамото, обърнал се и гледа смъртта и каза, айде, закъсняваш, чакам ти тук. И трябваше тук да дойдеш, тук трябва да умреш. И така човек, тича бега, а той бега точно там, където не трябва. Не може да избегаме. Когато Господ кажеш и ни извика, ние трябва обаче да сме готови да кажем, ето ме Господи. И така Лазар излезе вън. Лазар е излез вън. И всички клетки, всички органи, свърх естествено, се възстановиха. Когато беше болен Димитър Шишков, аз сънувах сън. Сънувам, че съм ученик. И ученик в някакво училище, дори аз съм учил механотехникума и ми се дава, че съм там, ученик. И учителя ни показва разрез на едно човешко тяло. И казва с една показалка такава и казва, болен е от рак. Рака е обхванал стомаха, панкреаса, червата, жлъчката, черния дроб, бъбреците, половите органи, обхванали всички вътрешни органи. Обаче взима с показалката, така, картината на, или снимката на болния и я премества при един такъв голем съндък. А на съндъка пише резервни части и сложи снимката пред резервните части. Това беше сърне. Отивам аз на църква, Конгрешанската църква и Пенка Бозовайка на вратата каза, брат Петре, една жена много плаче, тук може да обърнете внимание. И аз отидах при нея и казвам, какво има сестро? Вика, тази жена е вдовица, има единствен син, нещо е болен.
Ами сина ми е тежко болен. Викам, какво е болен, като дойдете ще видите. И отиваме ние с Иван Герман. Той лежи. Каза, много съм зле, да караха ме пирогов, направиха ми снимки, снимаха ме отлево отясно и лекарите си нещо шушукат, ето и тука, ето и тука, ето и тука, ето и тука. И един възрастен лекар дойде при мен и каза, виж какво, имаш вътрешни херни, всички вътрешни органи са обвити като в найлонови торбички, и всичко е изпокъсано, викам, цялата ти коремна област. Не можем и сега да те оперираме, връщаме те вкъщи. Една сестра от поликлиниката ще иде да ти пие инжекции, ще ядеш само пюрета и течни храни. И ме върнах. И сега вика, страшни болки. Само като кажа така малко, като мърна и тук страшни болки. Аз го питах, грешил ли си? Как да не съм грешил? Изплака. Викам, стига. Застанахме над него, справихме си ръцете и започнахме да се молим. И изведнъж той се развика. Огън, огън гори в мене, изгарам, целия гора. Какво става с мен? Аз съм забравил, той после като свидетел се, Петър, брат Петър, вика, тич не ме пожали. И вика, гори Господи, гори всичко да изгориш. И спрехме ние молитвата и викам, ставай. То вика, не може. Как да не можеш, бе? Господ те изцели. И аз си мисля сега, може да греша, че може така да стане, когато апостол Павел казва, в миг на око живите ще бъдат преобразени. Ще стане преобразяване. Това тленното ще стане безсмъртно. Как ще стане, не знам. С някакъв такъв огън, а тук явно на Митко Шишков Господ през това, през тази операция или свърхестественото изцерение, е подменил всичките му вътрешни органи. И вечерта аз като се, и като му казах да стане, той вика, не мога. Мърна ли така, умирам от болки. Нищо да мърни. Мърна, а, не ме боли, а, не ме боли, вестава бе. Тана пошара се навежда напред-назад, майка му до вратата коленичила и вика, майко, нищо не ме боли. Тя скочи, всичко така ми се е запечатило, беше точно под там лампата, прегърнахме се и на майка му е тук лицето като чучурки, сълзите течат по лицето и радостта, че той слезнахме долу. Те са на етаж и половина къща дивер. Беше готвила ориз с такива пилешко ориз, нали? Пилешки някакви. Та пържова лица. А на него му е приготвила такова течна някаква храна. Той отмести и казва, сипай ми от пилешко. Сипай ми от пилешкото, започна да се храни. Вечерта аз се моля. И сънувам, че се намирам в двора на православната църква дома Камарци. Един ковчег погребален и остава само една дъска на капака още да се закове и всичко е готово. Обаче аз отивам и дигам капак. Капака и се оказва, че Митко Шишков е там в погребалния ковчег. Само дигам капака. Той стана и влезна в църква. Това е едното видение. Значи ще оздравее и ще се утвърди във вяра. Второто видение, че седи на един потел и до него едно детенце, но беше с такива по-широчки рамене и аз помисли, че е момче, но той е момче. Ще оздравее, ще се ожени и ще има дете. Нали, вие знаете, че
беше ми казано, че половите органи са поразени от рак. Ще има дете. И той наистина отърве, наистина се ожени и наистина му се роди едно момиченце, което идва между нас. Нали? Естер. А майка му се казваше Естирна. На Митко Шишко. Какво е станало? Глас, какво съм направил? Само съм подигнал капака. Само това съм направил. Това, което става изцелението, той е огън, дето се запали в него. Кой той е огън? Кой той е? Това е Божия дух, това е Святия дух. Това Бог го върши. Това Бог го върши. И сега го чудвайте на това. Сега, когато се събирахме там обаче, направихме в Конгрешанската църква, покарихме от всички църкви в София представители да дойдат на едно събрание, да се видиме, да се запознаеме, да се молиме и дойдоха наистина от всички църкви. И православни, и католици, и баптисти, и методисти, и всеки. И аз си спомням, че дядо Методи, архимандрит Методи, там поговори нещо, съм запомнял едно изречение от него, казва: ние обичаме и почитаме светиите, православните християни. Много обичаме и почитаме светиите. Обаче Бог иска не само да ги обичаме и да ги почитаме. Той иска да ги обичаме, иска да ги почитаме, но иска още нещо. Иска да приличаме на тях. Амин. Това каза дядо Методи. А Христо Пройков, монсеньор Христо Пройков, епископ на католическата църква, каза: християните са като, нали, сравни първо една градина с различни цветя, че има жълти, червени, но градината е на Господ. И всички християни, протестанти, православни, католици, верни християни, са цветя в неговата градина. Освен това, има много различни родове, различни видове литература. Поезия, роман, не знам какво, повест, сатира, най-различни форми. Обаче съдържанието трябва да бъде едно. Ние между нас може да има различия, но в основата съдържанието ни трябва да бъде Христовото Евангелие. Пазенето на Христовите заповеди е задължително за католици, православни и протестанти. Амин. След тая вечер е извика пастира на Конгрешанската църква: какво сте правили, бе? Ти какво си правил тук, бе? Канил си хора от всички вероисповедания. Ти знаеш ли, вика, че в квартала, за да се направи събрание на единната организация, се иска разрешение от кварталния. А вие тук сте правили събрание без разрешение. И тогава брат Цецо, нали, моля да го прости, брат Цецо беше с мен и вика: ако апостол беше, Павел беше искал разрешение от кварталния, Евангелието не беше да стигне до нас. И така, след изцелението на Митко Шишков, същия пастир, Бозовайски, идва при мен и казва: брат Петре, ако дойдат от полицията, пращаш ги при мен и казваш: нямате право да нарушавате Конституцията. Нямате право да смущавате молитвените ни събрани. Ако имате проблеми там в канцеларията при пастира на църквата, той да ви, към него се отнася. Той човек веднага се промени. И тук ние виждаме, нали, говорили сме, главно с брат Христо се разправяме с тия, че, нали, ако стават чудеса, ако стават чудеса, много хора ще повярват. Нали така? И тук виждаме, че много хора повярваха. Тук пише, че много хора, от които беха дошли, нали, приятели на Марта и Мария, да ги утешават, като видяха какво стана с Лазар, повярваха.
Обаче фарисеите и книжниците повярваха. Не само, че не повярваха, но по-натам ще чуем, нали, апостола казва, търсеха Лазар и него да го убият. Защото поради неговото възкресение, мнозина юдеи повярваха. И се налага Лазар да напусне Израел и да замине за Кипър. Нали, аз бех в Кипър, разстоянието от брега на Израел до Кипър е 70 км. Много е близо Кипър до Израел. И бех там в една църква, където се пазят мощите на Лазар. Макар че тия брати там от евангелисти казват мощи. Кой знае това от 2000 години, кой знае какви са тия кости на кого са. Ето виждаш ти колицата. Ние знаем за тия мощите на Свети Варилските, на кои като каже Господ на Бердандета от Лур, снимано е там в ковчега пръстите и ногтите и всичко се вижда на снимката. Това е преди 300 години. Като каже Господ, няма да изгледа. Няма, това е Бог. За това е Бог. Защото може всичко. И така, аз си мисля, че така ще стане при възкресението на мъртвите. Пламва огъня в един гроб там и оп, излиза умрелия, променен и готов. Променен и готов да застане пред Божия си. Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Брат ти ще възкръсне. Брат ти ще възкръсне. Господ не говори в шеги. Обаче тя не смее да повярва. Тя вярва, че ще възкръсне. Кога? При възкресението на мъртвите. Последния ден. Аз съм възкресението. Е това не сме още проумели християни. Христос е възкресен. Амин. Христос е живота. Не само да мислим, че той е един мъченик. Сега мен ми се разсърди сигурно, ако ме слуша един брат от Германия, понеже неговия приятел и те искат Христос да не бъде така описан като немощен. Защо се е съгласил да го разпъва, да го бият с камшици? Ми той има такава власт да духне, вика да ги изтърби тия римляни там. Ако не беше търпял, ти нямаше да станеш християнин, аз нямаше да стана християнин, нямаше да спаса и аз душата си и ти, ако не беше. Той може да ги, той каза, ако се помоли Бог ми прати 12 легиона ангели. Знаете ли какво значи 12 легиона? Един римски легион е бил от 2000 до 6000 души. Най-малкият 2000. Един ангел четеме Библията за една нощ унищожи 185 000 души. За една нощ, един ангел. Какво може да се случи на тия дето го бият? Обаче как ще се изпълнат писанията? Нали всичко трябва да се изпълнат? Такъв е нашия Спасител. Такъв е нашия Господ. Такъв е, нема, не се бойте, каквото и да ви заплащат, нема страшно, той е мощен, силен, да ни опази, да ни защити, да каже на бурята, стоп, от тук, спирай. Некои казват, Исус никога не е плакал, ето тук пише, че е плакал, Исус се просълзи. Исус се просълзи и започна да тъгува, като те плачеха. И той заедно с тях. И затова казва, радвайте се с тия, които се радват, плачете се с тия, които плачат. Плачете се с тия, които плачат. Не можеше ли това да направи, да не умре? Това, дето отвори очите на слепия. Ами можеше, разбира се. Можеше да не умре, ама вие тогава нямаше да повярвате. Трябваше да видите това чудо се, да повярвате и да спасат душите ви. Казвах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Коя е славата Божия? Ето я, възкресението.
Аз знаю, че ти винаги ме слушаш, но това казах за народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме пратил, това иска Господ. Да повярваме, че е Божия син, че е пратен от Бога. Защо е пратен? За да ни спаси душите и да ни подари вечен живот. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Исус, повярваха в Него. А други отидаха и докладваха на фарисеите. Разликата не е много голяма и днес. Едни ще повярват, други ще отидат и ще докладат. Отидахме в Герман, една жена умира от рак, а аз сънувах сън, иди я помажи, за да я изцеля. Това е първият човек, който съм помазал. Иди я помажи, за да я изцеля. Разбирате ли кой изцелява? И както си вървех по улиците на София, срещам две сестри, Валя и Кънчето, те си смеят. Викам, какво си смеете? На мене ли си смеете? Те ме питам, вика, Валя, абе къде мога да го намеря това брат Петър Велев? Викам, ето го идвам по тротоара срещу тебе. Когато Бог нарежда нещата, всичко се изпълнява като поноти. Всичко се изпълнява като пола. Абе, вика братовчетката на мъжа ми, вика, умира, може да дойдеш да се помолиш. Може, отивахме там, помолихме се за първи път, аз я помазах и Кънчето каза, цялата стая се изпълни с някаква виолетова светлина. И Цветанка каза, трябва да стана, а майки каза, как ще станеш, а тя не е. Тя не е ставала, може би, казали се, изписали се и са казали на мъжа и не можем нищо да направим повече, ние сме до тук. Рака опанал цялата вътрешна област, нали, на вътрешните органи, жена ви си заминава. Може ли да стана, защото трябва да отида до туалетната? И се надигна от това и стана и отиде в туалетната. Майки ми се опули срещу мен, но тя не може да знам, но тя не може. Лъква и сега може. Много хора, мъжа и сина и некои от родините и между другото всичките родини работеха в тогава ОБО. Какво е това ОБО? Не знам. Какво беше ОБО? Управление за безопасност и охрана. Безопасност и охрана. Всичко беха комунисти. И някои повярваха. Някои повярваха. Но след няколко дни ми се обажда майор Николов от Държавна сигурност да ти пращам ли призовка. Ще дойда, викам и без призовка. Къде? В Първо район. Тия в Първо район и той от вратата. Абе ти да не си владика, бе. Абе на тебе кой ти е дал право да помазваш? Абе ти нямаш право да помазваш. Кой ти даде право да помазва? Вика, Бог. Нема право да помазва. Имам. Бог ми е дал право. Хайде отнемете ми правото да помазва. Вие разбирате ли какво стана? Да. Едни повярваха, а други изтичаха да му кажат да върват, идва тук един Петър Велев и тази жена стана и... Ти немаш право. И се прави на Бог. И се прави на Бог. А? Той е казал, и се прави Петър Велев на Бог. Нали, този военник... А какво е направил Петър? Помазал ли е с Господ? Той се прави на Бог, откъде на къде, какво вика, точно така е мислял. Ама той, веднага, ти си екстрасен, викам не съм екстрасен. Ти си екстрасен, ще ти даде материали тук, ще те пратим при Кашпировски и ще се прославиш. А, няма нужда да се прославиш. Викам, няма да оздравя ни един, като ме направите на екстрасенс, нищо не да... Аз не ги изцелявам, бе хора. Не ги изцелявам. Колко души си изцелил? Нито един. Не съм изцелил човек от Хрема, не само Цветанка. Човек от Хрема не съм изцелил. Знаете какво ми каза Никола? Ако беше казал, че ти си изцелил, ако беше казал, че ти ги изцелява, 3 години затвор. Ти нямаш право да изцеляваш болни, дори да си завършил да имаш медицинско образование, ако не си
назначен от Министерството на здравеопазването за лекар. Немаш право да ги изцеляваш, но аз не ги изцелявам. И слава на Бога, че аз не ги изцелявам. Защото ако аз ги изцелявам, не знам. Сега не ме разбирайте криво, че аз съм против лекарите. Много лекари на мене са ми помагали, давали са ми чудесни съвети. Нали? Това не прави, това не е ясно, това се пази от това, което хората казват, това прави, това прави, така не стои да стърни от това. И така. Кой изцели Цветанка? Ами, Бог. Къде изчезнаха разсеките, метастазите, всичко се изпари. 5 години ходеше на църква на Зърчето. И отидаха една група от антихристи, от тех, за да говорят против мен, че аз не съм християнин, че аз съм еретик, че аз съм не знам какъв и не знам какво направиха и оп, рака се върна. И тогава викат от Казанлък, брат Стефан, който беше много известен пророк по това време, да се помоли и да каже какво е станало. Какво става? Рака е демон, разберете. Рака е демон. Не може рака да бъде изгонен от човека. Рака може да бъде изгонен и вързан от Святия Дух и той го изпъжда. Исус казва, като отиде в безводни и пусти места, демона се връща. И ако къщата е празна, не знам, или по друга причина, или човека се отказва и казва, докторите ми целиха, химиотерапията ми цели, това ме цели, той е демон се връща. И този пророк ми казва, не си болна, не се притеснявай. Качето пак казала там на цецка на родините, ами да извикаме пак брат Петър да се молиме, ами и брат Стефан каза, че тя е здрава, само че идва демона на рака и като птиче, като некво птица, я кълве коремното ово. Я кълве отвънка, но той не е в нея. И след няколко дни Цветанка си завина. Защо стана така? Защото става отстъпление от вяра. Отстъпление. Но какво стана? След 5 години на всички епикризи, на всички болнични листа е записано карцином. Сестрата ще каже какво значи карцином. Нали? На всички. И след 5 години я викат на контролен преглед и им дават нова диагноза и пишат история някаква на болестта, че Цветанка никога не е била болна от рак. И тогава рака се връща. Една моя съседка, също болна от рак, кожа и кости, нейният син дойде и изплака дома. На вратата, Чичо Петре, ето вземал съм системи, какви там трябва да се сложат на майка ми, никой не иска да ги сложи. Караха в раковата болница, те ми се скараха, не видиш, че майка ти умира, къде си я подкарал, закараха ми сул и оттам ми изгониха, какво да правя, плаче. В това време идва Теменушка на Панчо, жена му, извънат на вратата и ние се разправяме. И какво става тук? Еми никой не иска да сложи системите на тази жена, а в нашия вход имаше 3 медицински сестри и те казват, еми Петре не смея да изложа системите, защото тя ще умре от 3 и ще кажа, мъжа и може да кажа, тази сложи системите и умори. Ще ме повръцат по съдилище. Обаче Теменушка взема и вика, как така не може да сложи системите, почнахме да говорим. Почнах да й говоря и Тотке, има един, който може да ти изцери. Кой той? Един лекар. Кой? Как се казва? Исус Христос. Кой е той? А викам, ти къде живееш? Абе ти в България ли живееш? И в България. А това Александър Невски виждава. Какво е това Александър?
е бил Александър Невски, вика храм паметник на Александър Невски. И това, нали, ходиш ли на църква? И хода, вика, от време на време, в Света Петка и си паля по една свеща здраве. На Света Петка може да се молиш, ама. Кой? Тя част служител, кай е Света Петка? Кой, вика, той е Исус Христос. И аз се банах за главата. А вика, нашите родители, баба ми, дедите ми, всички са комунисти, вика, никой не вярва. В нашия дом не е ставало думата Исус, не се е произнасял. И аз не знам кой е той Исус. И като почнахме по мирния договор, това, и тотка се надигна и оздравя. И отиде да си гледа градината там на село, напълня, оправи се. И един ден тотка вика, бате Пепи, може ли да ме закараш с твоята кола до онкологичния диспансер? Има малко работа. Аз се закарах там, чаках отвънка, готово, свърши си работа и след един месец отново се разболя и разказала на сестра ми. Брат ти ми закара онкологичния диспансер и аз дадах 500 лева на един лекар да ми направи документи, че съм болна от рак, за да се пенсионира. И направихме, вика, документите, пенсионирахте и рака се върна. Разбирате ли ми, че е демон, който се връща, отива, но се връща, когато човека отстъпи от вярата. Когато отстъпи от истината, се връща. Но да се върнем и на това, което направиха фарисеите. Какво направиха? Издадаха заповед. Не виждате ли, че целият народ тръгва сред него? Каяфа, първосвещеника. По-добре един човек да умре за народа, нежели целият народ да загине. Ще дойдат римляните и ще ни унищожат държава. И по-добре, нали, без да знае, той проповядва, че Исус ще умре за народа. По същия начин, за това, което брат Христо иска да има някой, който да застане в пролома като Моисей, за да бъде спасен българския народ и 70%, които не са достъпни за вярата, Господ да ги спаси. Ами брат Христос застава и в пролома. Защо чакаш други да застанат в пролома? Защото някои са застанали в пролома и те са Левски и Ботев. Левски и Ботев застанаха в пролома, Левски се молина. Там където е сега Шипченския паметник. Паметника на Шипка. Точно там Левски се е молил. Отец Матей Миткалов пише в неговите спомени. Левски е коленичил, дигнал е ръцете към небето и започнал да се моли. Господи, помогни ми да разчупя оковите на този народ. Моля те, помогни ми да се събуди тоя заспал български народ, пак тогава, ако искаш, вземи ми душата. Ето, застана пролома и Господ позема душата. Така Исус застана пролома на кръста и Бог му взема душата, отиде в небето, за да може ние да се спасим. И какво решиха тия мъдреци, свещениците, първосвещениците, фарисеите, издадоха заповед. Ако някой узнае, де е, да обади, за да го уловят, за да го арестуват и да го разпънат. Всичко трябва да се изпълни в писание. И така, вярвайте в един всемогъщ Бог. Исус е всемогъщ. Исус е Бог, не е само човек. Исус е Бог. И затова ние вярваме в един триединен Бог. Това, което може Бог Отец, може го и да го прави Исус. Може го да го направи Святия Дух. И затова вярвайте, че ако Лазар възкреси,
може и нас дали събуди, дали възкреси и дали и цери. Но иска вяра, иска покаяние. Значи изпълва се това, което брат Деян е видял във видение, че хората идват при мен и викат помогни ми, помогни ми. Аз си викам покайте се и Господ ще ви помогне. Покайте се! И сега се случи така, че една сестра вика помогни ми, помогни ми. Аз си викам покай се. Не, не, ти ми помогни. Това, което той е сънувал, аз преди 3-4 дена го изживях. Ама не мога аз да ти помогна, ми сестра. Абе, покайте се и Бог ще ви помогне. Не, не, ти можеш, ти можеш. Бе, помога. Аз съм един немощен старец. С сили, да. С сили, с екстрасенски сили. Да, с екстрасенските сили. Не мога да ви помогна. Едвам хода. Едвам се да тушкам и аз да ви помогна. Повярвайте, покайте се и изповядайте греховете си. Отречете се от идолите си, хвърлете идолите, очистете домовете си. Не можем. Не можем, не могат хората. Не можем. Държат ги враговете. Така, ако имате нещо въпроси към възкресението на Лазарите, съмнявате как е станало, какво е станало, не мога да ви кажа как е станало, но го вярвам, че е станало. И вярвам, че тия мощи там в Кипър са неговите кости. Те са в един сребърен ковчег с едно стъкло отгоре и се виждат кости, човешки кости. Това са костите на Лазарите. Много интересно, сега задавам такъв въпрос, там в текста пише и умре ли е, излезе. Ама той вече не е умрял. Той не е умрял. Той вече е жив. Умре ли е, излезе по вид в... Да, да. И забрален с кърпа. И какво каза Господ? Дай ми го да яде. Всички органи са възстановени. Да. Панкреас, кръвоотпиване, жлъчка, черен дроб, всичко е възстановено. И със а вие може да си представите 4 дни в дроба, черния дроб е свършил каша. Свършил е. И всичко това е обновено с нови органи, с нови, наистина, резервни части. Така ще стане в възкресението на мъртвите. Как ще стане, не знам, но го вярвам. А как можеш да вярваш? Това възкресение на мъртвите. Нима е вярвам, ще стане, защото той... Нали, тука ме чухте какво казах. Нали, на 26 януари ще загинат за един ден 100 000 души. Да. И чак днеска турците признават, че 55 000 са загинали. И 45 000 сирийците изповядат. Точно 100 000 са загинали. Да. Кой го знае това? Аз не го знам. Господ. Аз само съм един високоговорител. Отгоре получавам информация и вие 100 000 за един ден ще загинат. Загинаха ли? Загинаха. Защо? Защото той казва. И утре, ако той каже отгоре, 1 милион утре ще загинат, край загиват. Кой може да го спре? Ма никой не може да го спре. Ама НАТО е ли, Москва е ли, кой ще го спре, как ще го спре? Москва ще предизвикам. Какво остава да се кае? И да викам, милост Господ, грешник на Господ, помогни ни Господ, и цари ни Господ, и цари ни Господ. Добре, ще се молим и сега. Хората искат, запиши мене в този списък, запиши мене. В този списък, ама виж мога, къде да ви запиша? Вижте сега какво пише тук. В този списък, искам да чуете. Запиши и мене. Списък на тежко болни хора за молитва. Тежко болни. Психично болни. Къде да ви запиша? При психично болни. При много тежко болни. Много хора ми се обажат, запиши ми. Ама ние имаме един списък от 300 души. От време на време, само на Господната вечера, обикновено го чета. Там сте в тия списък. А тук са хора, които са тежко болни. И сега ние ще продължим. Обади се сина на Кирил от Бургас,
той с рак на панкреаса. Не знам какво стана с тази жена в... И се обадиха в Елипери. Тая жена дойдоха тук с мъжа си и се молихме за тех рак на панкреаса. И тя получи изцерени. И после идваха тук с мъжа си. И той идва. И ние ходихме в Елипери. И, нали, за медицината не може. Не ме изцерена пак. Но моя баща е изцерен от рак на панкреаса. От рак на панкреаса. Една лекарка ми обясни какво е станало. А рака е обхванал панкреаса. Но след молитвата и след поста, който баща ми един-два месеца беше само на сокове и на вода, той рак се е освободил панкреаса и аз видях в видение, видях една много такива каналчета, дюрнички. Как се отпушват едно по едно? Едно по едно. Е, това е панкреас. И когато го разказах на лекарката, вика, точно такъв е панкреас. Тия дюрнички се отпушват, канала върви, отиват тия отрови от панкреаса, които се произвежда в жлъчката, жлъчка за черния дроб, почва да се... Не може, вика, и той е тук в 18-та поликлиника лекар, който познаваше баща ми, вика, не може от рак на панкреаса баща ти да почне да яде. Да почне да се храни нормално. Иди ми купи кебапче, ти ми купи едико. Започна да се храни от рак на панкреаса. Но го отровиха с... Аз бех предупреден. Аз съм благодетеля на баща ти. Това означава, това е неговият ангел, предполага. Предупреди никакво лекарство да не му се дава. Защото и най-малкото лекарство ще бъде фатално и ще коства живота. И като че ли чуха да го нахранят с аналгин хинин и после аналгин хинина беше забранен, защото имаше и публикации, че хинина в България бил отровен. Имало е отровни съставки в хинина и беше забранен. Както и да е, но право е, че баща ми си отиде при Бога. И така, сега този човек е болен от рак на панкреаса. Неговия си казва, много ли е трудно, нали знаете, болен беше или болен си гледал. А тази жена в Елипери беше добре. Започна и тя да се храни, но много отслабна. След това имаше някакви разправи с брат си, за някакви имоти. Моля ми се, спасявайте се от тия съдилища и от тия имоти. И всичко ще остане тук, ще стане на пясък. Ама всичко ще остане тук. За ними се карат братя, сестри. Петя на Теменушка. Автоимунно заболяване. Знаете какво значи това? Автоимунно. Организъма се самоизяжда. Обаче трудно е да повярва. Тя постоянно пита, защо Бог това, защо Бог това? Абе, не може да питаш, бе, обича ми. Абе, ти си едно дете, си тук, той е сътворил вселената, цветята, животните. Всичко е дело на неговите ръце. Смирни се и се покори и извикай. Мариан от Велико Търно, може би 20 години лежи парализиран. За първ път, като отидахме преди няколко години, той не беше мърдал. Беха го карали в Украина, ако не се лъжа, в някаква клиника, военна клиника. Да му присадат стволови клетки. Но нищо не помогна. И когато се изповяда по мирния дом, за този път каза, и се обърна на една страна. И жена, ти си могъл да се обръщаш, абе, мъчиш мен, аз да те обръщам. Не съм могъл, бе, за първ път се обърна. И щеше да бъде изцелен. Надигна се и заради една книга на Петър Дънов,
Да дай я тая книга, бе, Димчо Момикина, бе, дай книгата, за да станеш, бе, не, дай ми книгата. Държи книгата и не я пусна. И седна и лежи се. А книгата на неговия приятел, Петър Дърв. Разберете ме, Петър Дърв, Ванга, други, разбойници, стихи, изсвърлете му, чистете домовете. Може да си викате колко си искате. Ако тия книги са в домовете ви, няма да стане. Оскърбявате Бога. Павел на Теодора. Не послушание. Павле, не отивай при тия корейци, бе. Абе, моля ти си, това е източно учение. Лежат на някакви килимчета и им става много добре. Килимчетата имат някакви камъчета и вика, ела ти да пробваш да видиш, вика, бе. Абе, един лев е за 45 минути. Един лев даваш и лежиш на килимчета. И си по-добре. Абе, ще станеш леве, момче. И си купува едно такова килимче за 1000 лева. И за това ги лекуват. И се парализира. И сега лежи. Разберете ме, нямате работа при тия йоги, при тия. Йогите не са измислили, дишането е важно. Дишането, лекарите ще ви кажат, че е важно, защото се кислорода се поема от кръвта и се храни и бел дроб, и мозък, и черен дроб, и всички органи имат нужда. И какво става? С нашия брат Павел лежи, да се молим за него. Йосиф от Израел. Хилда. И Хилда. И Хилда. И Хилда, да се молим и за Хилда и брат Йосиф. И тя, миличката, ми пише там, ти ми вика, остави най-тежката задача, защото аз си писах. Искаш ли, брат, ти да здраве? Започвай да се молиш, да четеш Божието Слово и да хвалиш Бога, да пееш и да славиш Бога. Това е, вика, най-тежкото ми задача, която са ми поставили. Абе, да, толкова лека тая задача. Абе, пускайте си християнска музика, пейте си, славете Бога, молете се на Бога, четете Евангелието. Това е, нема, колко е тежко това. Господ да издаде сили. Пантале е много по-добре с дископатията, благодариме на Бога. Немам връзка с Петко и майка му и сестра му от Англия. Не сме се обаждали скоро, той, брат Христо, държи връзка с тях. Петрана, дископатия от Стара Загора. Калинка, химия. Йордан, парализиран. Иванка на Ради. Има ли някоя информация за Ради и Иванка? Къде са? Какво са? Изчезнаха. Сигурно са в Гърция. Те летно време идвах тук, а зимно отиват в Гърция на топло. Сега са си отишли. Герган. Има счупен крак. Светла, лупост. Маргарита. Паркинсон. Петка от Добрич. Знаете, случая там, където е изгорила Библията, на същото место е паднал и си ударила главата. На същото место, където е горяла Библията. Тая Библия била намокрена, плесенатала и тя затова е изгорена. Темирушка на Панчо за защита, знаете историята. Валентина, някой ми е казал, че Валентина е на памперси, но не е на памперси. Наистина тя е на легло, но става, походи, може да отиде до туалетната, но там повече не може, на Свети Майка. Никола, парализирано, 14-годишно дете, от детски парализ. Кристина, късогледство. Четири диоптера, малко са намалени диоптери. Те е баща и казано, не ми каза колко. Продължаваме да се молим и това момче да се оправи. Оправят очите му.
Изабела, 7 диоптра, като гледко. Теодора, Мариана, Кирчо и Веска са неизращи, да се молим и за тия хора. Днеска четех за мозъка, как се приспособява на неизращите хора. Ония части от мозъка, които обработват, нали, това, което прочетах е, че зрението се, мозъчните клетки, които контролират зрението, са формирали на задната част на мозъка, отзад тук. Обаче, ако не е зрял човека, тия мозъчни клетки започват да се променят и отиват към слуха. И слуха на тия хора се подобрява на изрящите. Много. И те с слуха усещат много неща. Но от друга страна пък ето тия момичета, които на изрящите казват, че сънуват чудесни сънища. Значи те никога не са виждали, обаче виждат, нали? Това, което ние говорим, те го виждат на сън. Господа се смили на тях. Знаете, казвал съм и Сашка от Пазарджик, Господ ти отвори очите, беше сляпа. Митко от Пазарджик, високо кръвно и сърдечно заболяване. Виолета, това е майката на Естир. Заболяване на щитовидната жлеза. Елия, също проблеми с щитовидната жлеза. Евдокия и сестра ни Таня от Пазарджик. Да се молим за Стефан от Германия с много силни болски в костите. Тие хора в Германия отиват наши и работят по складовете, където е с ниски температури и си увреждат здравето. Антоанет работеше в такъв склад и като дойде тук лицето му беше червено. От това от ниските температури. Спасявайте се, не дейте за пари или за богатство да си пръскате и да си давате здраве. Мартин от Силистра, да се молим за неговото изцеление. Имаме още един списък. Милена. Паника, така от Казанлък. Те бяха заедно с една сестра, която я изписаха тук в болницата. Оправи се, но Елена не може да се оправи от този страх, от тая атака, от този дух на страх. Кирил на брат Шидеров, сина му и на Владо, брат му, е вързан от демон на хазарт. Казвал съм и този случай, от дома се позволя на вратата, дойде някакъв мъж, представи си и казвам, аз съм палестинец. Аз съм женен за българка, имам две прекрасни деца века. Но съм роб на хазарта. Вземали заплата оттам в Бинг. Прибирам се, децата реват. Тате, какво ми носиш, аз не нося нищо. Взема ли заплата, взема ли аванс право там. Не мога, моля ти се, моли се за мене, моли се за него, не се обади. Повече не се обади, не знам кой е станал. Но се представи, палестинец съм, викам това да не е дошъл от Хамас там, да ме трепя нещо. Хамас. Красимира, тук ли си? На брат Яво? Не. Не. Тома ли? Това да прави красиви. Щом и се допие, и се допуши. Господи, моля ти се, освободи ме от цигари. Освободи ме от цигари. Освободи ме от алкохол. И ще види, че ще започне Господ да ѝ помага. Тя не желая да се освободи. Не е вярно. Желая. Нещо не се освободил. Няма такъв момент. Абсурд е това. Кое е абсурд? Тя да желая и Господ да ни е освобождава. Нали този род се гони с проси молитва? Гони се. А не само с желание. С
За часове ме освободи Господ от точно такава зависимост. Само че от кафе. Часове. Алкохол. На брат Тимчо, брат му, се намира в Астрия, ако не се лъжа. И той затова отиде там да работи, защото тук неговите приятели като го видят и право кръсвата и край. Не могат да се освободят. Иво на сестра Тимчо, алкохол. Продължава ли алкохол? Продължава. Да, да. Виолета, племеничка на брат Иван. Не е така бачка. Сираче, баща и майка и дедите и са починали. Една от бабите е починала, има само една баба. И тая баба се занимава с магиосничество и с окултизъм и това момиче го държи и то не може да бъде освободен. Хаза, намерили пари право там. И бабата му дава къл. И наркотици, разбира се, да се молим и за тия хора, защото свидетел съм на няколко души, един музикант имаше от Баптистката църква, който беше наркоман и цари му Господ, той мисля, че замина за чужбината жена си, знаете за още един брат Илия, който беше наркоман, той иде на нашите събрания един път, и си отиде. И втори път дойде и седна на първия ред. Вика, минали път идвах, но ме беше срам. Аз сега излезна напред и вика, такъв е проблем. Не мога да се справя с наркотиците. И знаете ли какво стана това? Маргаритка, която идваше тук последните няколко... Стана Маргаритка и имаше видение за него. Три видения. Едното е, че живееш във фургон. Той казва, така е, вярно. Второто видение е, че стоиш пред един поток, прескачаш го, застанеш там и стоиш. Обърнеш се, пак го прескочиш, стоиш там, после пак го прескочиш. И това е вярно. И трябва да я да си взема наркотици. Тръгвам, прескоча потока и не, ще се върна. Ще се върна, няма да взимам. Връщам се, обаче като се върна, от другата страна, толкова силно идва това демон в мен, че трябва да отида да взема наркотици. Пак се връща. Вечер, но е там, само прескачвам поток. И третото е, че си наредил тук много цигари и искаш с дима на тия цигари да задушиш желанието за наркотици. И това е верно. Е запала тук цигари, дърпам да се задуша, да се задава, за да не търся наркотици. Една молитва, помолих ми се и този човек беше освободен, завърши съкратените курсове за свещеник и сега е свещеник. Сега е свещеник, освободен от наркотици. Може ли тая Виолета да бъде освободен? Може, ама трябва да поиска. Трябва да дойде да поиска и да каже, искам Господ да ме освободи. А не само да кажа, искам Господ да ме освободи, ама като и кажа, имаш ли наркотици? Имам. Дай ми. А, не, няма да става. Няколко души се изцелели от цигари, аз помня тия хора. Имаш ли цигари? Имам. Дай ги тук предо мен. Сложи ги тук на земя. Стъпкай ги. Мачкай ги. Стъпкай ги. Той ги тъпкай. Мразете. Дух на никотин. Не те искам. Мразете. Ти си мръсен. Дух! Днеска четех Свети Антоний и казва, че бесовете бягат, когато им кажа, че са мръсни, гадни и не знам какви. Те искат да се представят за богове и за свети. Махайте се, мръсни бесове! Махайте се от мен! Противете ми! Смачкай цигарите! Ропнеш ли ти бъда на тия цигари? Не, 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 дай ми цигарите! Димитър от телевизията. Исус му се явява през нощта и му казва, Димитре, обичаш ли ме? Да, Господ. Ще направиш ли нещо за мен? Да, Господи, какво да направя? Бутилката с уиски от хладилника да я удариш и да я чупиш. Не мога, Господи, моля ти се.
Може и да дое Петър Велев да чупи бутилката. Може. Петър Велев ми вика на други ден да чупа бутилката. Квадратна бутилка пълна с наркотика, с уиски. Едно такова кафяво. Бам, уиски. Какво е това уиски? Колко? Обаче вързани си казват, о, това са уиски. Как така? Как така си? Така е, Виолета. Рома от Димитровград има заболяване на гръбначния стълб. Да се молим и за него. Мартин, Марко зависим на фичето сина. Димитър от Добрич и майка му. Психични отклонения. Велислава, психично отклонение. Милка, психично отклонение. И сега хората викат, запиши ми, къде е? В психичното отклонение. Къде я те запиша? От Мърлево. Кристина на Розалия. Знаете състоянието. Тежко е това състояние на това момиче и на Розалия. Той е демон е много упорит. Людмил мучих ме само това, че вече няма намерение да се самоубива, обаче се е изолирал от всичките си роднини, това каза баща му. Емилия, а интересно сънувах тази Емилия и Лова, сънувах съм, че са ни, са ни дали някаква голяма сграда, и в тази сграда всеки от нас има някакво жилище. И Лора, и Емилия имат някакво жилище, обаче аз съм на вратата и виждам само коридора. Дъщерята на Емилия, която не е Лора, а друга, защото аз Лора я познавам, нали? Знам я, вика аз съм дъщеря на Емилия. Дали ми Емилия да има извън брачно дете нещо и оттам краката и да са на това дереже. Да, нейна дъщеря ми казва, няма да си занимаваш с майка ми. Викам, защо? Ще си боксираме. И тя, ако се наложи, и ще си боксираме. Но аз я пипнах много бързо в рамото, за да й проверя рефлекса. Нали, така в рамото и по-много. Така бързо и тя реагира бързо и тук бързо реагира, вики ми, много хубав рефлекс и може и да тренирала бокс и може да се побоксираме малко. Няма да се занимаваш с майка ми. А майка й едва ходи, нали? Не, едва ходи. И въпреки това трябва да се молим. Милост за... Милост за тази жена, милост и за Лора. Милост за Любомила. Милост за Анелия. Дух на страх. Милост за Иван. Ко стана той Иван, го нема вече. Той дете тук се говори. Не се обажда. Не се обажда. Не се обажда вече. Милост за Величка от Бургас. Милост за Зарко и Емилия на Марето да повярват. Молим и те за Димитър, бащата на Димчо, за Петя на Теменушка, за Костя, брат на София и Виолета, майки, за Игор и Игор, бащата на Алекс и съпругата му Ани. Господ да ги помилва, да ги благослови. Алекс е много изнервен, каза Ани нещо. В работата товарат ги, товарат ги и все повече и повече, ако може ми два на душите на хората в работата. Да се молим и за Славена и Калина, дъщерите на брат Ярослав. Те може би нещо Калина да е недоволна от това, че ние се молим без едно разрешение. Ама преди да почине Мирослав,
ме помоли, молихме се, молете се за дъщерите ми. Молете се за дъщерите ми да реагирам. И семейството е добре там, да. Та братка Антония. Силвия, предстояща операция. Петрана и члена на гръбначния стоп имаме я тук. Тя е майка, майка на Силвия, може би е тук. Тя е, да. А, същата? Същата. Диана, хронична умора. Запушен нос. Запушен нос. От? Брат Антон. О, брат Антон, запушен нос. На мене често ми се запуша носа, взимам едно лупче, почва да смуча лупчето и носа се отпуша. Може и само на това. А, забрай. Некои от вас знае ли билката Върбинка? Трябва, ти си ми дал там една книга за Върбинка. Сънувах съм, кажи на народа да пие отвара от Върбинка. И аз ви казвам, прочетете, намерете какво представлява Върбинката, четете и вижте, аз вярвам, че тая Върбинката, някаква билка не е, щом Господ каза, пийте от нея, не е отровно. Но преди много години, може би преди 50 години, аз сънувах съм, има лекарство, лек в плода на жълтата акация срещу детски паралич. Но той е плод отровен. Това трябва да се занимават хора, които се занимават, нали, с производство на лекарство, да се направят опити, да се направят върху животни, мишки, зайци и тогава да се употребяват. Преди 50 години Изя Мартин ми се обажда от Силистра, брат Петре, в Украина вече е създаден един институт, работи и произвежда лекарство от плода на жълтата акация. И ние писахме да ни изпратят от това лекарство, но те ни отговориха. Понеже лекарството е отровно, лечението става само при нас в нашата болница. Под наш контрол. Но Мартин няма толкова пари, за да отиде в Украина, а и там сега е война, да се лекува. Добре, ще се молим и за тия хора, ако има някой да предложи. Сестра Ели казва, че друга Силвия от Първа евангелска ли, коя е преминала? Кой? Още една Силвия. Още една Силвия. Силвия от Първа евангелска. Да, дето се молихме за нея. Ние сме се молим. Ама ние идвало ли е при нас? Или само с теб? Време е идвало и се имаше желание да дойде на мене. Предлагахме я за молитва, страх на вера. И си спомням. Брат Христо предлагаше една Силвия, под която Силвия, да не е тя. А не, тази друга дето със Силвия предлагахме. Еми преминала се, ние така, едни други, един сега. Друг утре. Ние се молим за тия хора, Господ да ги докосне, амин. Да ги изцери. Амин. Така. Когато предлагате хора, ги предлагайте първо и трето име. И фамилия. Име. Име и фамилия. Лично и фамилно име. Защото стават по-много едни и същи. Може да има една, втора, трета и да станат грешни. Ето сега Силвия. И ние се молим за 3-4 Силвии и ще кажа, Силвия си е преминала и може да стане дума за другите Силвии, някакви да чуе и да каже верно ли, като с нощи Йонка вика пастира в триъгълника и казал, Петър Велев е починал. Тя вика, плакахме с майка ми, оплакали са ми с нощи. Обаче... Да прославим Бога. Преди една седмица тръгнахме
ходихме към Кремиковци с колата. И точно след фара ми изгасва колата. Моя мъж подигна капака, провери, всичко е наред. Пак сяда, пак да запали нещо. И аз се моля в този момент на Святия Дух, на Господа да запали. И той седна в колата и викам, сега запали. Е, не ще. Викам, сега запали, не ще ще. Да. И запали, от тогава върви и слава на Бог. Така, и да предложим пенци утре на лекар за краката, че му отичат, да се помолим Господа да изкари преди да отиде на лекар. Ами. Така, от Фичето имаш специални поздрави. Мартин има малко подобрение. Алилуя! Слава на Бога и те поздравява това си. Добре. Слава. Аз имам един съсед на село, който е наркоман, биш наркоман. Нали, там като ремонтирахме парахмиса, сега аз зарувах съм, че трябва да се срещна с някой човек в 10 часа в неделя. Иска да имаш такъв човек от митрополията. Иска да издават една книга, там са писали и моето име за този параклис. И извикахме тоя на команда бърка бетон там, при нас да работи, обаче мета изкарата с мене вика, абе, тук има други хора, други безработни. Той наркоман, къде си го вземал там да ти бърка бетона? Но вика ми, той човек, той трябва да живее. Освен това, той може да бъде освободен. Нема бивши наркомани, това са другите. Нема бивши наркомани. Вика ми, има бе, аз ги познавам. Има ги, ето единката е бивш наркоман. Това момче е от Батистката църква, музиканта е бивш наркоман. Има. И сега той е младеж, ходи на работа, почна да ходи на работа. Ходи, верно, в Испания, там Бетел ли е? Какви са тия дето ги? Бетел. А? Бетел, да. Бетел. И идва една кола, пише на нея Бетел. На село. Взимат го, носят му храна и го карат в София и той работи. И всеки ден пътува и работи. Ето, човека почна да работи. А може да се оправи. Но на времето, преди 20 години, той е бил ученик, сигурно. Отивам си аз на село и гледам отъпка напред крушата тревата и намерих там принцовки. Отивам с принцовките на кмета и викам, тук в моя двор има наркомани. То не е мърно, дома в Хромарци никога не е имал наркоман. Абе, човече, какви са тия? Отидах с тия при директорката на училището, викам, има наркомани, никой, който деца трябва да обърнете внимание. Долу кабарци на хумани не е. Моля ви се, не ме занимайте с тия работа. Няма. И какво се оказва, че моето съседно момче с някакви други момчета, понеже мен ме нема, оттъпнали са там тревата и какво да ги правим. Но сега трябва да им се помогне. Али, те са човеци, те души носат. Да. Тръгва се. Пак ще се видим и надявам се. На всяка сена, да. Господ с тебе си. И с вас всички да. Не молим за тебе и ние за вас. Добре, да се помолиме. Кажи, сестра Цецки. Нека да се помолим за моя, на моята сестра, на малката ми сестра, Сети е борен от рак на панкреаса и са го оперирали за спасение на душата. На сестра ми малката, На сестрати, малкия силни какъв? Зети. Малкия, зети. Зети, е, да се го рак на панкреаса. Да, панкреаса. Да му спаси душата. Да, да спаси. А вярва ли? Не знам за това как да се спасени душата. Ама питайте ме, питайте. Питай сестрати, абе твоя зет вярва ли Бога? Толкова ли е страшно, бе да попиташ, абе сестро, твоя зет вярва ли Бога? И тя ще казва, може би вярва, може би не вярва, но ние се молим и за ви. Ние се молим и за Иво, се молим и за... Казвай. И за мен, и за тебе. Да се молим и за страхи, че има проблеми с жилището, нещо има там проблеми. Господа я защити, да я опази. Господ пази
самотните, вдовиците, сираците, Господ да ги вразуми тия, които молете се и за мен и за тия. А над мене, какво да ви кажа, мъжа и почина на тая жена, една вдовица, и точно в 10:30-11 пуска едно радио, ама това радио гърми, радиото, и казвам там на домоуправителката, бе, викам, моля ти се, тая отгоре не може да спи, бе. Той един часа ни тероризира. И тя вика, ти кажи, аз не мога да се разправя. Ти кажи, отивам на село, викам, е, тук ще си почина на тишина. Неделя, айде отивам на село, на тишина. И като почнаха от 11 до 3, ама гърмот, луп, целия квартал там. Тия хора, и аз като надух пък това уснах, като се запомна на такива християнски песни, там до сутринта до обед им свирих пък да слушат, отворих по хорките, вика, майде сега да видим. Клин избил. Знаете, народът е изнервен, ама не смея да се обажда, защото може да има годеж, може да има сватба. Ама то не може да има, има. А самият ритън, то ти се набива в глата. А там е тишина и се чува на голема разстояние. Та мисълта ми беше, молете се за мене, за тия да ви освободи от тия музиканти над мене и под мене. Под мене пък гледат три кучета, такива с големи муцони, не знам каква порода са. Те са майка и дъщерица и синовелица и почват да лаят добро. Отгоре чува музика. Какво да правиш? Трябва да търпиш. Нали, Бог ми учи на търпение. Да. На търпение. А знаете какво стана тук на Черковна? Нали, двама души са се разправили така, бе, спри да тупаш, бе, спри да тупаш, спри да дигаш обе, и той излезнал, горе го гърмнал. За това, че то му прави забележка да не гърми. Добре, почваме да се молим. Господи, слава да бъде на името ти, молим те, погледи милостиво към всички тия хора, които ги прочетах пред тебе. Ти ги познаваш лично, ти ги знаеш по име, ти познаваш всички твои овчици и твои агънца, Господи. Молим те за сестра Тинка, има проблем с жилището, моля те да я защитиш, опазиш да разумиш нейните близки, нейните роднини. Господи, да се смират над нея, вложи в сърцата им милост към самотната жена. Моля те, благослови нейните внуци, благослови Господи. Племеница ли беше, която не изцели? Молим те, Господи, да помилваш синовете на сестра Светанка. И двамата, ако не се покаят, пътуват към ада, Господи. Алкохола, пише в Библията, нито пияниците, нито блудниците, нито магиотниците, нито сатанисти, нито крадци и разбойници, няма да наследат Небесното царство. Моля ти да им дадеш сила да се откажат от алкохола и от греха. Милост дай сила и на Васил да се откажат от алкохола. Господи, милост за Красимира, помогни да намрази никотина, да го намрази и да го отхвърли от себе си. Господи, помилвай я, моля те за брати, за баща и брат Явор, имаше някакви проблеми и цели. Господи, тялото му нещо, кожни заболявания имаше нещо, моля те, цели го и помилвай го. Повръчни заболявания, ако има простата, ако има възпалена, и цели го съвършено здраве му дай. Молим те, Господи, за всеки един от нас, молим те за сестра Райна, за нейните синове, за мъжа. Господи, помилвай ги, спаси ги и помилвай ги, си със сине Давидов от
венци Господи от тая сънливост и от тоя страх и притеснение. Мир дай в душата му и здраве на костите му. Господи, помилвай го, слава да бъде немито ти. Милост, Господи, за всички твои люди, молим ти за малката бойка, за голямата бойка и цели кръста и краката й. Господи, помилвай я. Милост за Димчо, Господи, и цели го съвършено, премахни го в болето. Благослови баща му и цели майка му, окото и цели. Господи, помилвай всички твои люди и сега те молиме за всички тия, които ги прочетахме, молим ти за Хилда и брати. Господи, смили се на тоя дом и род и помилвай ги, спаси душите им и цели брати, да се прослави името ти в Израил, Господи, както възкреси Лазар, така възкреси Йосиф, възкреси окото му, възкреси лявата му ръка, възкреси левия му крак. Възкреси ги, Господи, регенерирай нервите, които командват, двигателните нерви на крака и ръката и той да бъде възстановен за слава Божия. И направи го, Господи, свидетел в Израил. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за всички твои люди, молим ти за свещеник Димитър в Чикаго. Помилвай го, благослови го и цели го и той боледува. Но се обличаше на времето и той от тия източни религии. Господи, ако се облича отново, покажи му, че това е мерност пред лицето ти. Господи, помилвай ни, сега те молим и души святи и мини от глава на глава и от сърце на сърце. И помилвани, благословени, изпълнени с този огън, с който изгори всички ракови болестни клетки в тялото на Димитър Шишков и обнови тялото му и той сега е жив и здрав и вярвам, че ще доживее до дълбока старост. Моля те, благослови дъщеря му, благослови жена му и дъщеря му. Щитовидната слеза и цели щитовидната слеза на Елия, щитовидната слеза на Роси Ганева и други сестри, които имат болни щитовидни слези и цели ни помилвай ги, смили се на тях. Молим и те, царявай, премахвай главоболия, царявай очи, царявай уши, разтървавай слух, и царявай кости, стари боли. И царявай мускули, царявай сърца, нормализирай кръвно налягане, царявай диабет, алилуя, Господи, и царявай трахеи, царявай панкреаси, царявай стомаси, черва, и царявай бъбрици, и царявай простати, и царявай генитали, молим ти за тази сестра Силвия, която е пред операция. В среда мисля, че операцията бъди там на операционната маса. Душе святи, държ ръцете на хирурзите. Моля те, възстанови паметта и знанието как да направят най-добре тая операция, за да бъде изпълнена. Но ние те молим и Божия пръст да се докосне там до това образование и да бъде унищожено и изгорено. И лекарите да кажат, наистина тук има намеса. Моля те, Господи, изцели я, изцели майка й. Господи, помилвай ни, благослови ни. Опази ни в горещините, опази ни, Господи, да не се отклоняваме най-вече от греховете. Молим ти за Александър и Яни. Господи, помилвай ни, благослови ни и за Игор. Изцели го, помилвай го, обърни го към себе си. Господи, милост за всички твои люди, молим те, бъди милостив и към твой пастир, който е казал, че аз съм починал, може би друг Петър Велев, но ако е казал за мене, той е получил фалшива информация от някъде, аз му прощавам, но те моля и ти да му простиш, защото ако е изговорил непроверена информация, моля ти да му простиш, Господи. Милост Исусе за целия свой народ.
благослови свещениците, пастирите, Божиите работници, благославяй всички благовестители, они, които разпространяват Евангелия, които разпространяват Библии, печата Библии. Молим и Ти за песнарките, Господи, да бъдат напечатани, да можем да ги ползваме. И ние пък и на други хора да занесем, да славят Бога, да величават името Ти, защото сме твърдо уверени, че това е Твоята воля. Благодарим и Ти за Мартин, че има подобрение и те молим и за неговото съвършено разсъждане и освобождение от тия наркотици. Господи, помилвай го, слава да бъде името Ти. Молим и Те за нашите родственици, които не са Те познали, привлечи ги към себе си, помилвай ги, Господи. Амин. Тези пък, които Те познават, пази ги, да не се отклонят нито наляво, нито на дясното, да върват по тесния път. Амин. Помогни ги на нас, Господи, да занесем благовестието там, където хората умират от липса на знание. Моля Те, Господи, помилвай страната ни, опази България от тия катастрофални пожари, които са в Гърция, спили си от нашите брати и сестри в Гърция, загиват хора. Господи, помилвай ги. Милост за тия християни в Нигерия, в Северна Корея и други места, където избиват наши брати и сестри. Моля Те, там са ясни промени да станат в правителствата и да стане така, че християните да бъдат освободени от гонене и избиване, както това става в някои държави по света. Молим Те, спри това безумие в Украина, в разумини, руснаци и украинци, да не се избиват. Молим Те, Господи, загиват хора, деца, жени, ще отговарят тие, които вършат това, защото Ти си казал, че си донесъл мир на земята и ангелите са пели мир на земята между уния, в които е Божието благоволение. Но библиите са напечатани мир на земята между човеците благоволение. Молим Те, Боже, за всички уния, които Те търсят от сърце, обързай на помощ, бъди им бърз помощник. Молим Те за всички Твои овчици, карай ги в кошарата и помогни ни и други, да не се хапеме и да не се ритаме, а да си помагаме, независимо от кое стадо и от коя кошара сме, защото рано или късно ще станем една кошара. Благодарим Ти за тази среща с тази сестра. Ние сме се виждали преди много години, когато сме се събирали от дома в младост. Ето тя сега е дошла между нас. Радвам се да я видя и тя се радва, че се виждаме. Господи, благослови нея и целия род, и целия дом. Амин. А Ти с нея, дай съвършено здраве, съвършен мир в душата и пълно изцеление на духа, душата и тялото. Молим Те за Боримира и целия съвършено, за Владимир и целия го съвършено. Молим Те, Господи, за всички Твои люди, за Доротея и целия я благослови и я кухи. Продължава с цигарите сили и дай да ги захвърли. Господи, благослови. Панчо и семейството му благослови. Панталей, Теменушка и Христо, моля се, прости ми, че бех малко груб онзи ден по телефона с тях, но може би е трябвало по-рано, когато още беше аз съм кръстник на това дете. Аз съм техен кум, Господи, и това дете отива в света. И ние Те молим, Христо, да го срещнеш там. Амин. Да се погнуси от света. Амин. И да Те потърси Теб, защото има една безсмъртна душа, която, ако погуби душата си, да спечели целия свят, нищо не го ползва. И да стане световен шампион, каквото и да направи, нищо не го ползва. Всичко това ще изгори и ще остане тук на тая земя, стане на прах и пепел. Душата му моля Те да спасиш. Моля Те
предавам Христо в Твоите ръце. Моля Ти да започнеш души святи и да го водиш, да го изобличаваш, да го предупреждаваш, да го доведеш до спасително покаяние. Слава да бъде Името Ти, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни. Моля Те и сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни научи лоши, святи и правени. И като се молим и да казваме. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш на същи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но и избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веково. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Седатвител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало. Той заради нас, човеците, е заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек. И бе разман за нас, и Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, го, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, съборност и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Не е разбрал. Величко Велев е починал. Величко Велев е починал и не са разбрали. И Стефан е на Косово е познал, но ние е казал Петър Велев е починал. Нали, Бог да го прости Величко Велев, ние сме набори. И той е на 89 години. Не за тебе, за някакъв. А той е родина ли е някакъв? Не, не, виж точно нямаме, той е просто Велеви, нали? Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, за съвършено и царение, за тука душата и тялото ти на бъбрец и не, да бъде здрава и царена в името ми то, Господа да ти цари, ами, пак е това върбинка ни е за върбовка. Върбовка е за простата. Върбовка, кажи на народа, не само за простата, за много неща. Върбинка. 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 Не да не объркаме работа. Върбинка е много върбовка. Мазвам те във името на Отца и Сина и Светия Дух. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Господ да те пази, да ти помага и да разпръсне всички врагове и да се прослави в името ти. Амин.
иска да те попитам, имам някакви нападения от Лукавия, докато карам. Като карам кола, да, като бях на магистралата Старка и започнаха да паника да ме обзима и да треперят краката и да ми се разтупка сърцето и да не мога да се овладея. И аз тогава почвам да викам кръвта на Исус, нали Исусе, и Бог ми показва отбивка такава да убивам. Обаче сега пак ми се случи вчера и днеска, обаче като карам на маршрути, които съм карала всеки Божи ден. Ако скажеш, кръвта на Господ Исус Христос се очиства от всеки грех, от Неговите ради, аз съм изцелен. Кръвта на Господ Исус Христос се очиства от всеки грех и в Неговите рани, аз съм изцелена. Не имаш никакво притеснение, като го казваш. Еме, това е напомнение. Това е от време на време идва в някакво напомнение. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Святия Дух. Помазанието на Святия Дух да бъде върху Доротея. Болесни душе, праше Лукави, който нападаш, това агънце на Господ Исус Христос, махай се от живота й. Ако ти си дух магиотнически или зъл дух, изпратен от зли човеци, магиотници, чародеи, заповядвам ти да се върнеш върху тях и да бъдеш там, докато те се спасат душите, а не и освободи завинаги, в името Исус. Амин. Иди си с мир. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Святия Дух за прошка на греховете ти, за изцелена тялото ти и за вечен живот. Помазанието на Святия Дух да бъде върху теб, синовете ти, съпругата ти, снаха ти, внучките ти, Господ да бъде с теб. Амин. Така. Казвай сега. Господ се намира на събранието и е по-висок доста и наблюдава всеки един присъстващ за неговото поведение. Така. За синовете на Цецка не са се съпротивили до кръв, както и Васила, и той го употребява. Кажи им да се противят. За Красимира. Съпротивата срещу порока е волеви процес. Не става мекушава. Става с твърда воля и увереност, че има възможност да бъде изхвърлен този порок. Така че трябва битка. Жестока битка. Аз съм водил битка. Не знам срещу колко неща и Господ ме освободи накрая от абсолютно всичко. Просто само с увереност, твърда, ето и за Хилда, и за нейния брат Йосиф се казва, трябва постоянна вяра и молитва, за да може да се получи резултат. Те ако не вярват и ако чакат помощта на друг, само от Бога е просбата. Така за различните болести. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. За Божиите служители, които се трудят на Божията нива, виждам челички, които събират плод. И за овчиците накрая се моли. Виждам едно огромно овче стадо на една голяма мурава, така в планински участък, което е придружено от един пастир, това е Господ. Слава Бог! Бог да ви благослови! Амин! Ако има друг някой някакво видение, имате думата, ако не, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, в град София, в цяла България, в целия свят, от сега и до века. Амин!